Здрасти. Знаеш какво е това? Да. Какво е това? Пазомер. Пазомер? Да. Какво замерваме с него? Ток. Обаче не знам как. Знам, че се бърка в контакта. Ако светне, има ток. Ако не свети, няма ток. Ти бъркал ли си някой в контакт? С това не. Аз какво си бъркал в контакт? С шноли. С шноли. Ама какви метални или... Метални, разбира се. Метални. Ама електрически или не? Не. Имам белек на пръста. Белек от какво? От тока. На какво си държава, че... Метална шнола. Метална шнола в контакта. Налага ли се често да правиш ремонти у вас? Да, за жалост. За какво ремонт? Не, обичам за всичко. Дай пример. Ако си харесам нещо, веднага го сменям. Цвят, всичко. Биш ли да сменяш често нещата? Да. Кой ги прави ремонт у вас? Хора. Хора? Не, аз най-вече, мои приятелки. Големи майсторки? Най-вече в 3 часа сутринта. 3 сутринта. Какво ремонтирате? Мъжете си? Не почваме да сваляме тапети. Абе, тук е много грозно. Я свали тапетите, пуснеме децата да свалят тапетите и почваме ние да лепиме. Стига, бе. Ако се наложи по-сериозен ремонт, ще извикате ли майстор? Да, винаги. Къде намерите този майстор? За жалост най-грозното нещо е майстор да ти влезне в къщата. Нямам идея. Сега ще ми трябва. Ще трябва сега майстор. Да, скоро. Знаеш, че не си била доволна? Защото не си ползва нашето приложение Fix. За майстори имаме, за всякакви майстори, за ВИК, за инсталации. Води телефона. Тегли им вече приложението и си спечели един хубав фазомер. Мерси много. След червено има ток да не Да. бараме контакта.